Здравейте, направя едно видео да ви пусна. Ето го столчето. Стол е голям и удобен и е здрав. Това всичко е, ето как е възглавници. Седалката, там са частите болчета. Се сглобява с 4 болта са отдолу, само 5 болта се завиват. Има всичко, ето го. Долу-горе за сравнение. Аз съм доста големичък. Но стол е голям, може да седне и доста едър човек може да седне и издържа. Значи, ето го тук разглобен. Това всичко е метална рамка. Той е такива. Метална рамка е с изкуствен ратан. ПВЦ ратан се води. Ето е рамката самата. Хваща се тук и тук с по 2 болта и тук с един. И стол е удобен. Точно люлееш се стол, става и като плажен. И в градината и навсякъде си го ползвате. Ето. Със сигурност ще ви хареса.